Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ. Toshiba, монтаж по всяко време. Sevex Pharma. Рекламна агенция Bull Advertising. Аптеки Адонис. Извор на красота и здраве. Комнет. Доверете ни се и вие. Variform USA вече в България. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Здравейте, вие сте с предаването Фитнес Мания, което се излъчва по МСАТ. Аз съм Мицо и ще ви представя моята седмична програма, която започва с ден първи гърди, бицепс. Всяка моя тренировка започва с аеробика, която включва 10-15 минути кардио или бягане на пътеката или на открито. След това преминавам към малко гимнастика и стречинг. Гимнастиката започва с въртане на главата на едната на другата страна и в различните посоки. След това с ръцете напред, назад, нагоре и надолу. След това се закрава кръста по този начин няколко пъти. След това се загряват краката и кръста отново и по-точно задната част на краката с навеждане напред. И последно се завършва с няколко повторения по този начин на единия и на другия крак. Като препоръчвам това, което ви показах, да го правите по-продължително време в порядъка на 5 минути. След това се прави лек стретчинг, който включва разтягане общо на всички мускули по много малко. Примерно за трицепсите така, за рамената така, така и така. Задната част на краката, както показах преди малко, така. Гърдите можете да ги разтегнете по този начин, без да използвате помощни средства. Гърба така. И леко назад да се разтегне коремната през. Готови сме с стречинга. Можем да преминем към същинската част на тренировката. Първото упражнение за гърди включва копички. Надолу се пуска бавно, нагоре бързо. Дишането трябва да бъде равномерно и дълбоко. Когато отпускате надолу, поемате въздух и го издишвате, когато свършвате движението нагоре. За препоръчване да отпускате надолу бавно и нагоре експлозивно и мощно, колкото можете. Бройките са до отказ. При това упражнение изпълнявам от 4 до 6 серии, които са до отказ. След това преминаваме на следващото упражнение, което включва лицеви опори. Ръцете малко пред рамената, като тялото трябва да бъде изправено, без да се дига задника нагоре. И започваме правене на лицеви опори. Дишането е също както при кофичките. Надолу поемате въздух, нагоре издишате, като се стараете и е задължително дори да отпускате по-бавно и по-експлозивно нагоре. Тук се изпълняват също от 3 до 5 серии до отказ, както вече казах. Преминаваме към следващото упражнение, което включва разтваряне на дъмбели под наклон за горната част на гърдите. И при това упражнение отпускате надолу по-бавно ръцете и нагоре по-бързо и експлозивно. Бройките са 15, а сериите са 3. След приключване на гърдите почиваме от 1 до 2 минути и след това правим стречинг за тях, който продължава също между 1 и 2 минути. Заставате ето така, десния крак напред и натискате колкото можете, като се старайте
главата и рамото също да върват напред, за да се разтегне максимално гръдния мускул. След това сменяме ръцете и изпълняваме същото, както при дясната ръка. И ви показвам едно последно упражнение за разтягане, което ми е любимо. Така наречения флайс, който не се изпълнява като самия флайс, а просто го използваме да разтегнем максимално гръдните мускули за последно. Ето това е движението. В най-ниско долно положение се задържа максимално с леко свити в лактите ръце, докато се почувства лека болка и парене в гръдният мускул. За мен е много важно, когато приключа тренировката за дадена мускулна група, да направя необходимото позиране специално за нея, като се старая да изолирам всички останали мускулни групи. И тъй като тренирахме гърди, ще ви покажа моето позиране или по-точно стягане за гърди. Целта е максимална концентрация, максимална контракция на мускула и максимално твърдяване и уплътняване, което се получава с неговото стягане и задържане при стегнато положение. Показвам едно от позирането, което правя. Ето така. Сами виждате. След това така. Минавам към следващото движение, което е така. После пак нагоре. И след това завършвам с максимално стягане, имитиращо кросовър и задържам максимално няколко секунди. И преминаваме към следващата мускулна група, която, както споменах в началото, е бицепс. Първото упражнение за бицепс в моята програма е сгъване на ръцете с права щанга. Предпочитам го пред кривата, защото усещам по-добре хващането и на двете глави. Започваме към изпълнението. При мен хватът е на ширината на раменете, дори малко по-тясно. Изходното положение ми е прав, с леко свити в колената, крака, като кръстът е изправен и стегнат през цялото време. И преминаваме към изпълнението на упражнението. Тук също дишането е равномерно и дълбоко. Отпускаме надолу по-бавно и нагоре експлозивно и мощно, както при всички останали движения за мускулните групи. Повторенията са между 10 и 15, а сериите са между 3 и 5. Така. Продължаваме с следващото, което е последно упражнение за бицепс. Сгъване на ръцете с дъмбели. Ще ви покажа моето изпълнение, което за мен е най-доброто при работата ми в бицепсите. Взимаме дъмбелите и заставаме с лице към огледалото. За препоръчване на всички е да изпълняват упражненията по възможност с лице към огледало, като по този начин следят по-добре правилната форма на изпълнение. Започваме с изпълнението на упражнението. Искам да кажа на всички трениращи, че е задължително да пият вода по време на тренировка, но по-малко, не да изпиете една бутилка наведнъж, а примерно една бутилка в продължение на цялата тренировка или повече от една при необходимост. И дишането между сериите трябва да бъде също дълбоко и равномерно и по възможност да не се стои на едно място, а да се обикаля из залата, което помага за по-доброто възстановяване и на дишането, и на самата мускулатура. Както вече ви споменах, тренировката за всеки мускул завършва първо с разтягане на самият мускул и след това с няколко пози, като се задържа в крайно изходно положение. Това беше за ден първи, който включваше гърди и бицепс. Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ.
AMG Publishing. BG Тренер. Аптеки Адонис. Извор на красота и здраве. Комнет. Доверете ни се и вие. ProLab Muscle Revolution. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.